Радваме се, че ще се изправим, и особено за мен матч с Индонезия е специален матч, защото знаете, че съм и като състезател, и като помощник, треньор на националния отбор на Индонезия, имам много добри спомени. И матч ще бъде специален за мен. Колкото до ранглистата на FIFA, ние не поглеждаме кой на кое място се намира на лист, а пък мислиме само за нашето представяне, как да противодействаме на силните страни на Индонезия, как да се възползваме от слабостите, които отбора има. Това ще бъде втори матч на Джон Херман. Аз мятам, че има много позитиви, които има в играта на Индонезия в сравнение с последните два матча срещу Ирак и, ако не се лъжа, срещу Саудитска Аравия, които вашия отбор изигра. За състава има време да мислим. Даваме шанс на абсолютно всички играчи и всичко е възможно. Всеки един от повиканите тук от мен играчи може да вземе участие утре в матча, както и да започне, така и да влезе. So the reply of Mr. Dimitrov is going to be a truly special game for me here tomorrow against Indonesia. Taking into account that I used to play here, I was also the assistant coach at the national team. So it's going to be a really special game for me. And when it comes to the FIFA ranking, to be honest, we don't look at it. We just try to focus on our performance, and we'll make sure to take full advantage of the weak sides of this Indonesian team. But having said that, I must admit and must underline and point out that the game the other day you played, it was much better in terms of performance compared to the one you delivered against Iraq and Saudi Arabia. And I think your team is getting better and better, and it's improving under the new manager, John Herdman. But as far as my starting lineup or my team is concerned, and you mentioned all the players who made their debuts the other day, I think that, or my initial idea is for everyone to be given the chance to play in this tournament, and everyone can start or enter the game at a certain point. So we want everyone to get the chance to get a taste of this tournament. Terima kasih sudah menonton. Silakan subscribe, like, dan jangan lupa komen di bawah ya Bola Spotter.